Темата, свързана с командировките, ще бъде предмет на нашия анализ през следващите часове. Ще се опитаме да разгледаме командироването и в двете посоки към нашата страна и към чужбина от България навън. И разбира се да разгледаме така актуалните в последно време предизвикателства, които тези въпроси поставят, а те не са изобщо мъничко и се увеличават постоянно. Съвсем накратко за мен ще ви разкажа, защото с голяма част от вас се срещаме днес за първи път. Имаме такъв шанс, за което благодаря на организаторите. Аз се казвам Илияна Сабинова, адвокат съм, член на Софийска адвокатска колегия. Работя в сферата на гражданското право и гражданския процес и предимно в областта на трудовото и осигурителното право. Доктор съм по трудово право и обществено осигуряване. Дисертационният ми труд е посветен на темата, свързана с закрилата на непълнолетните работници и служители. Лектор съм на правни обучения. Днес ще се радвам, ако с моите знания и с моят опит мога да ви бъда полезна и да ви помогна в хода на вашата работа. Ще се опитам да се придържам към предварително обявената програма, така положим усилия да се справим с немалкото точки от дневния ред, които така сме планували за днес. Задавайте своите въпроси, ако имате предварително подготвени такива, по който от начините ви е удобно, чувствайте се комфортно. Ще се постарая да отговоря и да споделя своето виждане по темите, които ви вълнуват. Предлагам сега